И здравейте хора, аз съм Ицката и сега ще направя една кандидатурка за Popular SMP. Това е ето е къщата, нали, кандидатурата, с която ще се опитам да вляза в сървъра. Той ме кефи това сървъра, че яко е. Ето нали печките, крафтинг тейбъла, честа, леглото. Тези ги направих с такива релси. Така, това с стъклата на къщата ми. Нека ви покажа от външния вид. Тук са цветята, моравата и ето отгоре как я направих. Тук има нали, така дърва, като ги. Тук има и такова, и точове. И тук отдолу нали, има слабове и wooden planksове и така. Ето тук как изглежда тук. Бисквити тук. Това го направих така, за да изглежда яко. Там направих така точно, за да са яки. Нека ви кажа защо не съм успял да снимам толкова много време заради ученето заради това училище не мога да уча и така. И съжалявам, че сега пипнах нали микрофона, защото ми така пипнах, беше ми малко напред такова. И затова съжалявам за това, където не съм снимал. Моля ви, продължайте да се абонирате за мен. Аз много искам да имам абонати, за да влязам в известните сървъри, като този сега, за където правя кандидатура по Popular SMP и така. Това е притчето, което исках да ви покажа за кандидатурата ми за Popular. Аз съм Ицката и абонирайте се за мен, лайкайте моите клипове и пишете коментари, ако не ви харесва тази кандидатура. Чао, хора!